Здравейте, аз съм Балтата и добре дошли да в моят канал. Когато работи в Photoshop, често ще ви се налага да правите селекции или разни форми. В последните епизоди научихме как да работим с туловете за създаване на селекции, както и с туловете за създаване на форми. В Photoshop има още един тул, с който можем да правим селекции и да създаваме форми, а това е Pen Tool Този тул работи малко по-различно от останалите тулове. С този тул създаваме патове това е един вид очертание на нещо. В това видео ще ви покажа някои примери как да работите с този тул. За целта съм приготвил този документ пред мен. Линк за курса може да намерите в описанието на клипа. В този урок ще обърнем внимание на пад панела. Ако го нямате активен, цъкате на Window, пад и ще се появи. Сега ще кликна горе в дясно ще дам на панел Options и ще направя тъмнелите на патовете по-големи, за да се виждат по-лесно. Можем да видим, че има няколко пата в този документ. Може да видите, че някои от тези елементи са растерни изображения, други са патове. Ако сега, например, ако погледнем тази ябълка и ако кликнем върху пата където пише очертание, нали, ябълка очертание, се вижда тази тънка линия, която е пад. Ако искаме да го селектираме, трябва да натисна А, за да активираме Path Selection Tool -а. и ако кликна отгоре, може да видите точките, от които е създаден. Той е направен с Pen Tool. следващият пример можем да видим, че имаме оранжева форма, която прилича на ябълката в ляво. Ако погледнем в Layer панела, ще видим, че тези патове не съществуват в Layer панела, а ги има като растерни леери. Сега ако кликнем върху ябълка от цветена, което съм написал, ако кликна отгоре, можем да видим пата, с който е създадена. И ако натисна А, да включа Path Selection Tool, и кликна отгоре му, можем да видим точките, от които е създаден. Следователно, тази оранжева форма е създадена от пата, който е направен при очертаването на ябълката. След малко ще ви покажа как можете да използвате патовете, за да създавате растерни изображения с тях. На следващия ред имаме динозавър. И отново можем да видим, ако кликна върху зелен динозавър, можем да видим, че е направен с очертания около него. Натискам А да активирам Path Selection Tool и като кликна върху него ще видим по какъв начин е чертане. Ето всички точки. Следващият елемент е създаден по същия начин като ябълката, Използване е даден пат, който е запаметен и след това е активиран, за да създадем форма с това очертание. Ето го. Следващият пример е по-интересен и тук можете да бъдете по-креативни. Ако погледнем Layered панела, ще видим, че Lear-ът е кръстен лилав динозавър и има иконката на Shape Player. Понеже това е форма, имаме приложени някои ефекти. Ако изберем формата с Path Selection Tool, можем да видим в панела с настройките какво е приложено към тази форма. С Pen можете да създадете форми, които не са растерни изображения. Както и да ги запаметявате, за да може да ги използвате отново. На следващия ред имаме отново леер с иконката на форма, това е триъгълника. Разликата между тези две форми е, че тя е създадена с Shape Tool. И двете са форми и работят по един и същ начин. Следващият леер отново е Shape Layer, тази светкавица. Но той е създаден от някакъв пат. И съответно можете да създавате форми с пентула, с пат или с Custom Shape Tool. А да премахнем даден пат, да не бъде активен, трябва да го изберем. Виждате като кликна отгоре му и се появява, ако избера някакъв друг и се появява той. А в случая, ако искам да махна тази селекция, то е самия пат, натискам А, да активирам Pad Selection Tool. -а. Ето сега просто ще натисна на Enter. И вече, както виждате, пата не е активен. Нека сега направя някои демонстрации, а вие започнете да се упражнявате. Сега ще затворя тази папка с примерите, за да не ми пречи. И ще отворя папката за упражнение, където ще видим един зелен динозавър. Пентула може да бъде намерен в долната част, в лента Столове. Ето го. Формата му е като върха на писалка. И ако натиснем 10 бутон, ще видите цяла група столове. Те служат за създаване или доизпипване на даден пат. Ако Pen даде Активен, ще видите, че курсор на мишката се промени. Ще отворя сега пат панела. Ще го оголемя. Ще кликна в празната част, да съм сигурен, че няма друг активен пат. И ще започна да чертая нов пат. Като кликнете за първ път, ще видите, че поставяте една точка. Като кликнете за втори, ще видите, че има още една точка и линия между тях, която ги съединява. Сега ще очертая динозавъра набързо. И ще, и ще създам път. Сега като приключа и като трябва да поставя последната точка, ще видим, че се появи кръгче. Което значи, че ако затворим чертежа, ще създадем някаква форма. И сега ще кликна и ще видим, че сме създали нов пат. Ще кликна два пъти на името му и ще го преименувам. Примерно упражнение. И сега мога да използвам разни тулове, за да се поиграя с него. Например, ако не A на и избера Path Selection Tool, Мога да го местя. Ако искам, мога да го местя с стрелките. Вижте нагоре надолу. Ако искам да променя някои от точките или да ги разместя, ще избера бялата стрелка от пак селечен тула. Както виждате, с този тул можем да променяме точките. Примерно, ето. Какво обаче, ако искаме да променим този пат и да добавим допълнителна точка? Ще цъкна на Pen с P и от групата с tool ще избера Add Anchor Point Tool. С този тул може да видите, че като посочите върху пата се появява друг курсор с едно малко плюсче. По този начин Photoshop ни казва, че ако кликнем ще добавим нова точка в пата. И ето ще натисна, ето е новата точка. И ако включа примерно Direct Selection Tool, мога да направя някаква промяна. Примерно да я фана, и да я по някакъв начин. Ако искаме да премахнем, пак ще натисна P, ще вляза в групата на Pen Tool и ще избера Delete Anchor Point Tool. И сега, ако кликна, може да видите, че курсора пак се променя и разликата е, че се появява минус че. Ако кликна, и ще премахнем точката, която сме добавили. Веднъж, ако създадем пад, можем да правим доста неща с него. Можем да го ползваме да създаваме маски, растерни изображения, както и форми. Сега ще премина към примерите. След като дадения пат е готов, ще използвам Path Selection Tool -а с А. Ето го Path Selection Tool, за да го преместя в дясно. Сега ще натисна Ctrl Shift N да създам нов флиер. Ще го кръстя лево ще се уверя, че пата ми е активен и с иконката долу в ляво тя служи за запълване на очертанието с цвета, който е на преден фон. И сега, ако го натисна, ще видим, че ще го запълним с черния цвят, който е на преден фон. ще натисна Enter да го деактивирам. Ще натисна V да включа Move и ще започна да го местя, за да ви покажа, че съм направил растер на форма на пат. Важно е да запомните, че да създадете пат не ви е необходимо да избирате даден леер. Те не се намират в леер панела. Но да създадете някаква форма, било то растерна или някакъв шеп леер, трябва да направите нов леер, където да бъде поставена съответната форма. Сега ще включа пат Selection Tool и ще приместя този пат за оп и ще преместя този пат за следващото упражнение. Сега ще натисна 10 бутон и ще натисна Make Selection, ще се уверя, че радиус е 0 и ще натисна OK. И ще се получи селекция от този пат. С тази селекция можем да копираме, маскираме или да изтрим част от изображение. Ще натисна Ctrl Shift и N да направя нов no Ще го кръстя. Ще избера B да избера някаква четка. Ще натисна 10 бутон, да се избера, просто ще си направя някаква мека. Примерно ще сложа на 0, Със сложа големината на 130. Ще си избера някакъв цвят, примерно ето този. И примерно ще натракам. Ще натисна Ctrl и D, за да махна селекцията. И сега ще видим какъв ефект съм получил от това. Друго, което можем да правим с този пат е Shape player. Сега ще го избера. Ще включа Path Selection Туласа Ще го преместя. Ще натисна десен бутон и ще натисна Define Custom Shape. И ще се украся дино примерно. Сега, ако натисна на Custom Shape Tool, ето го. И сега вляза в формите, и ще видим ето Dino на И сега ще го използвам, за да направя някаква форма с това очертание. Сега с Path Selection Tool можем да му добавим примерно цвят, можем да му добавим линия примерно. Ето го, ще приближа да се види. Мога да направя прекъсната линия, нали? Мога да си го променям както искам. И най-големият плюс на Shape Layer е, че можем да го размеряваме, да го променяме, да го намаляме, без качеството да бъде променено по никакъв начин. Следният начин, по който може да бъде използван пентула, е вместо да правим пат, можем да начертаем направо някаква форма. Ето ще натисна P, да включа пентула. И тук отгоре вижте как е написано pad. Можем да изберем shape. И ако тръгна сега да чертая някаква форма, и виждате как веднага е за нов shape layer. И сега, ако завърша тази форма, ще видите, че се получи някаква форма, и с Path Selection Tool мога да я променям като отцветяване, като очертаване, както виждате се променя. Можем съответно да я да добавяме точка към тази форма с Pen tool ето натискам P. Давам на Add Anchor Point-а, и кликвам тук примерно, ето, добавям се точки. Мога да махам, с Direct Selection Tool мога да променям точки. И като цяло, можем да модифицираме всеки вид Shape с Path и Direct, Direct Selection Tool, както и с от групата на пентула. С това мисля, че обобщих доста неща, но на този етап мисля, че това ви е достатъчно. Ще направя друг клип, който ще е допълнение на този, защото трябва да ви покажа как се работи с пентула, ако искаме да очертаем нещо по-сложно. В следващият епизод ще ви говоря за смарт обжектите. И благодаря ви, че сте тук. Ако искате да ме подкрепите, просто харесайте видеото. Драстете да коментар и се абонирайте, за да могат други да се учат. И все пак, ако искате нещо да видите или ви е интересно нещо, а не знаете как става, аз ще ви пожелая да бъдете мотивирани и постоянни. Довиждане, приятели!